долното е видео, горе камерата записва. Записва. За какво записвам? Видео ли записвам сега? Да. Дай малко напред на кръстовището, ето го. Но ли дай на... Да, беше дам, дай. Голямото забравих. Стоп. Чакай, че голямото забравих. Стой. Тей. Ну, давай. Там преди пътеката в дясно, където са отбивали суди, да я снимам. Добре. Намали. Без старачка. Дай още малко. Чакай, стоп. Значи, тук показва 370. Дай нагоре да се види, че няма път тук. Къде оттам там в пътеката? Не, ляво. Той тук в пътеката е ходил, но да се види, че няма път и че основния път е тук. Така, тук е пътека, няма път, давай нагоре. Основния път, както го пише. Стоп! Ето тук трябва да се замоли, картинката е между двете къщи. Едната къща, втората къща. И трипа показва 20 метра. 420, значи едно отклонение 40 метра. От трипа и от роутбука. Окей, това исках да видим. Спирам.